Здравейте, мили приятели! Аз съм Farming България и днес ще играем Farming Simulator 19 с моите колеги. Така че да се захващаме за работа. Трябва да идем да напълним мотор. Ох, че забива, ама. Не е проблем. Тук продължаваме направо. Трябва да имаме да напълним стор и да се върнем на блока глава. Това не мога да го сложим и тези врати, бе. Бати якото.
Пълнове. Né? Deixa eu tutelar aqui na ponta. То есть пустого тва.
Okay.